Здравейте, скъпи приятели, привърженици на FlashGate и предприемачи, маркетинг, обичащи хора. Днес искам да отговоря на един въпрос. Всъщност, те са три въпроса, но ще отговоря в различни видеа, тъй като се заслужават по едно видео всеки един от тях. Тодор Петков често коментира видеята ни и задай някои въпроса, които всъщност са доста интересни, свързани с маркетинг. Днес ще започна с първия му въпрос, защото ми се стори много готин, директно ще ги карам наред. Удачно ли е да се миксират професионални с непрофесионални видеа? Става въпрос за маркетинг, видеомаркетинг, за каквото и да е. Може да е бизнес, който предлага услуги, може да е бизнес, който предлага продукти, да речем този продукт, току-що си го измислих. Това е един карт ридър, с който вкарваш картата памет от фотоапарата и си сваляш информацията на компютъра. Окей, това е един продукт. Удачно ли е да има професионални и непрофесионални видеа? Аз вярвам, че абсолютно да. Защото разликата между професионалното и непрофесионалното видео като ресурси е, че едно професионално видео би струвало повече пари, което автоматично означава, че не можеш да си позволиш голямо количество от тях. В смисъл, можеш да си позволиш едно, две, пет на месец. Макс, примерно, което е окей. Но ако наистина искаш да се позиционираш добре в социалните мрежи, ти трябват повече. Как да го направиш, ако нямаш този бюджет, правейки непрофесионални или аматьорски видеа? Обаче, ако правиш само аматьорски видеа, как ще представиш този продукт от всякъде, с готино качество, така че реално да го продадеш? Ще ви дам моята перспектива. Тя е следната. Непрофесионалните видеа служат за привличане на внимание, а професионалните за продаване. Непрофесионалните видеа са много лесни за създаване, примерно с телефона ти, можеш да снимаш как използваш продукта или как извършваш, как предоставяш услугата на клиента си по аматьорски начин. И е много полезно и е много силно, защото когато е по аматьорски начин, изглежда много по-малко подправено това видео. Изглежда много по-реалистично. Това е като да направиш една снимка на хамбургер от Макдоналдс и да видиш професионалната снимка на хамбургера на Макдоналдс в тяхното меню, няма да имат нищо общо. Но ако някой качва редовно снимки на хамбургери от Макдоналдс, дори те да не изглеждат като тази епична и страхотна снимка с невероятни цветове и невероятен обем на менюто на Макдоналдс, рекламата ще бъде по-ефективна, ако я видят 100 пъти тази снимка или 100 човека видят тази снимка, отколкото един човек да види професионалната снимка. Но проблема е там. Нали, въпросът е удачно ли е да се правят и двата вида видеа. Да, удачно е според мен, абсолютно удачно. Разликата обаче е следната. Според мен непрофесионалните или аматьорските видеа са много подходящи за създаване на engagement, на задържане на аудиторията в социалните мрежи, примерно като Instagram, като Facebook и така нататък. Просто ежедневно да го правиш. Но тези непрофесионални видеа няма да отиват въобще, ако ти имаш един уебсайт, в който продаваш този продукт. Когато продаваш продукта, тогава видеото трябва да бъде професионално. Значи в уебсайта ти трябва да изглежда епично, трябва да изглежда като най-готиното нещо на света. Това не можеш да го направиш просто така с телефона си, не е толкова лесно. Не че е невъзможно, просто ти трябва такива умения, че ако ти ги имаш, със сигурност ще имаш и такава камера. Разбираш ли? Съответно, ако аз трябва да взимам решенията за един бизнес, който, да речем, продава този продукт, определено бих заложил на често създаване на съдържание с мобилен телефон, на аматьорски видеа за социални мрежи, примерно Instagram и Facebook сторита. Ето, просто пускам камерата и фокусирам и записвам някое видео. Ето, това е нещичкото, което работи. Тук има това, тук има онова. Готово, стоп, 6 секунди. Да ги направим 15, качваме ги в Instagram Story днес. Утре решаваме да покажем как с този кабел го свързваме към компютъра. Примерно.
пак този продукт или друг продукт, който продаваме, за да създаваме често съдържание, за да могат социалните мрежи да ни помагат те да работят за нас, а не ние за тях, и на практика самия алгоритъм на Instagram или на Facebook да ни промотира, без дори да плащаме за реклама. Но когато клиента влезе в уебсайта, за да види детайлното описание на продукта, там трябва да види професионални снимки и професионално видео. Мисля, че е доста ясно, но в никакъв случай не бих казал: не, няма никакъв смисъл всичко да е нещата са професионални, всеки може да го направи изцяло с мобилния си телефон и да бъде аматьорско. Да, може, но това не е най-ефективното. И също така никога не бих казал, че най-ефективното пък е всичко да бъде професионално. Просто защото би струвал толкова много пари, че не би излязло изгодно. Но, и затова ми хареса много този въпрос, защото това е начина да направиш нещата изгодни. Когато ние работим с даден бранд, това, което правим, е да мислим за хикс на брой парчета съдържание за месеца, които да са 100% професионални, много готини, но също така и обем от продукция на снимки или кратки видеа, които да могат да се използват за всеки ден. Всеки ден в социалните мрежи да има публикации. В Instagram, в Facebook, в Google My Business. Всеки ден да има публикации. Това е нещото, което позволява да комбинираме двете стратегии за привличане на внимание и за продажба в една цялостна маркетинг стратегия за бранда. Съответно, Тодор, много ти благодаря за въпроса, защото ме подсети за това как да направя едно интересно видео, което вярвам, че е помогнало и на други хора. Ако все пак има нещо неясно или някакъв казус, който не съм покрил с обяснението, напишете ми го в коментарите и ще постарая да ви отговоря. Ако самия казус е толкова интересен, също бих направил едно видео за това. Така че, това е от мен. Сравнително кратко стана днешното видео в сравнение с другите, но иска да ви дам конкретен отговор на конкретен въпрос. Окей? Драги приятели, хвърлете едно око на другите видеа, които вече сме качили. Надявам се да ви харесат и споделете това с ваши приятели, на които може да им бъде от полза. Аз съм Юлиан Маринов и до нови срещи. Чао!